Здравейте и добре дошли в Историята разговаря. Мястото, където миналото не стои на място, а потегля. Днес ще си говорим за изобретение, което промени начина, по който живеем, работим и пътуваме. Изобретение, което скъси разстоянията и ускори времето. Автомобилът. Но всяка революция започва с един човек, една идея и много съмнения от околните. Наш гост е човекът, който пръв подкара автомобил с двигател, Карл Бенц. Човекът, който превърна шума на машината в звук на бъдещето. Добре дошли, господин Бенц. Благодаря ви. Радвам се, че след толкова години двигателят все още вълнува хората, а не ги плаши. Нека започнем от началото. Днес колата е навсякъде, но във вашето време хората са разчитали на коне и карети. Как изобщо ви хрумна идеята, че превозно средство може да се движи само? Още като бях дете, бях заобиколен от машини. Баща ми беше машинист на локомотив и аз растях със звука на парата и метала. Докато другите деца си играеха с дървени кончета, аз си представях колела, бутала, механизми. За мен бъдещето не беше в животинската сила, а в инженерството. Но не е било лесно да убедите хората, че една машина може да замени коня, нали? Напротив, беше изключително трудно. Хората вярваха на това, което познават. Коня беше жив. Разбирате, спира, когато му кажеш. Машината, тя шумеше, миришеше на гориво и изглеждаше опасна. Но аз знаех, че има потенциал. Двигателят с вътрешно горене беше ключът. И така стигаме до първата ви кола. Да, Бенц патент Моторваген. Тя не беше красива, не беше бърза и със сигурност не беше удобна. 3 колела, цилиндров двигател, малко над една конска сила, но тя имаше нещо, което никоя карета нямаше – независимост. Как реагираха хората, когато я видяха за първи път? Смесено. Някои се смееха, други бягаха. Имаше и такива, които правеха кръст, мислейки си, че е дяволско изобретение. А когато двигателят изгаснеше, който се случваше често, подигравките ставаха още по-силни. И в този момент се появява една много важна фигура – съпругата ви Берта Бенц. Берта беше всичко. Подкрепа, вяра, смелост. Аз понякога се съмнявах, тя никога. Тя не просто вярваше в автомобила, тя вярваше в бъдещето му. Историята за нейното пътуване е легендарна. Да, един ден, без да ми каже, тя взема колата заедно с двамата ни синове и потегля от Манхайм към Форцхайм. Над 100 км. Това беше немислимо за времето си. И без бензиностанции. Да, без бензиностанции. Горивото се подаваше в аптеки, като почистваш разтвор. Берта спираше, купуваше, ремонтираше. Тя използваше фиба за коса, за да отпуши тръбата и жертиер, за да изолира кабел. Това не беше просто пътуване. Беше доказателство. Доказателство, че колата може да служи на хората. Да. Когато се върна, вече не бяхме странници с машина. Бяхме хора с решение. И от този момент нататък светът започна да гледа автомобила сериозно. Ако живеехте днес, господин Бенц, какъв би бил живота ви? Вероятно щях отново да са в гаража, но с батерии вместо цилиндри, електрически автомобили, автономно управление, може би дори и летящи машини. Но едно щеше да е същото. Желанието да направи живота по-свободен, без да забравяме отговорността, която идва с това. Карл Бенц, човекът, който не просто измисли автомобил, а подкара бъдещето. От една шумна машина с 3 колела до свят, който никога не спира да се движи. И за всяко велико изобретение, човек, който вярва, и някой, който вярва още повече в него. Благодаря ви, господин Бенц. А вие, приятели, следващия път, когато завъртите ключа и натиснете старт бутона, спомнете си, това не е просто кола. Това е история на движение. До следващия епизод, защото историята винаги има къде да ни закара.